Започвайте. Започваме с нашето второ интервю. Групата е от Самурай Чампу. Имаме 4 участника и сега ще ви помоля да се представите с няколко думи. Кирил Милков. Ръв? Особено нямате хването. Все пак бъде само този микрофон. Така. Да се чува микрофон повече. Джин Самурай Чампу. Както си лечи от държанието ми, не обичам да говоря за себе си, нека другите ме опишат. Добре. Аз съм Фла и Рали. Благодаря за себе си. Кажи откъде си, на колко си години? На 15 години съм от София. Първи, втори, трети, който е подред този косплей? Втори косплей. И продължаваме нататък с мъжката част. Благодаря. Аз казвам Калян Недялков. От Стара Загора съм. Както виждате, играем Моген в Самурай Чампу. Направихме косплей. Какво друго кажа за нас? Нека и той да се представи. Добре. Той понеже искаше ние да кажем за него. Той е мармот. И много не беше говоря за себе си, но пък става. Заедно. Здравейте, аз съм Николай Балджиев, играя един от лошите герои, аз съм Мамсуке. И в общи линии така трябваше да има малко в косплея, да има не само добри актьори, а лоши, така че реших да се въплатя в тази роля. И в общи линии хареса ми, за първи път така косплейвам. И имаше доста предизвикателства, но в общи линии се справих. Не се справихме. Шада! Всъщност това е втория въпрос, който ще ви задам. Как смятате, че така излезе цялата сценка? Доволни ли сте, недоволни ли сте? Правите ли репетиции? Колко репетиции ако сте правили? Може да писаш и това. Ще отговорим, защото сме честни и добри хора. Ти да мълчиш. Така. Правихме общо няколко репетиции. И всяка една от тях да завърши с усмивката и думите. Ще го измислим следващия път. И последния път ли така става? Събрахме се тук рано сутринта, отиграхме уж нещо, което трябваше да направим. Извинете, леки, какво правите? Ще вземем интервюта. Мисля, че журито е по-бавното интервю. Журито е по-бавно. Хайде само 2 минутки, чакайте и свършваме с тях. Да, ама трябва да искаме да видим костюма на мармота, за да можем да преценим който е на Добре, айде. Ето го мармота. Да, снимайте, това е в реално действие, вижте действието на журито. Журито пипа, бърка, Той принципно има кърпа. пита, гледа най-вече. И даже си носи катаните по правилния начин. Което е добре. Всичко си нарисувано. Сега е момента да бутнеш пачката на журито. Само с пачка не искаме част от наградата. Половин списание. Как ли ще показваш? Това е награда. Наградите са много и са много Наградите са хубави. бая. Едва успяхме да ги намалим, защото мразим хората. Това е много хубаво стимул, според мен. За костюми и очилата са същите. Добре, айде отиваме да мислим. Благодарим Отиваме ви за да мислим. вниманието. Значи как се мисли? С камък ножица хартия. Точно така. И после мерим на кой е по-голяма. Катаната ми е по-голяма. Не, само тишина да падаш от записване. Прибяхме си за репетиции. Да, стигнахме до това колко репетиции сме направили, защо са били само толкова и как ще да го измислите следващия път. Така, чухме твоето мнение, твоето. Да, направихме няколко репетиции. На крайна сметка, според мен се справихме добре, поне беше смешно. И не се изложихме. Много. Не се изложихме много. И повече по въпроса. Понеже причината да не бъде толкова организирана и добре спомен косплея беше, че бяхме тримата от 104 от различни градове. И като това осъзнаваш много нещата, понеже днесната комуникация не беше скайпа и само един път успяхме да се видим на живо, т.е. 2 пъти. И добре, ние направихме няколко репетиции сега. Това е един въпрос.
И също така, според мен, въпреки че малко така беше много сурово и не много организирано, беше смешно. Според мен публиката хареса това. И може би ако имахме още един-два дена за подготовка, може би да го направим много по-добре. И аз бих казал, че евентуално ако тренирахме повече, наистина може да се получи по-добре, но в крайна сметка все пак имаше доста комични така ситуации, които все пак повдигнаха духа на публиката и пак се получи добре. Да, и в общи линии така изпълнихме много голяма част от сценария, която трябваше да бъде направена. И в общи линии бих казал, че все пак нивото не беше никак зле на изпълнение. Така, аз няма да съм толкова критичен, колкото исках в началото, защото все пак това е нашата работа. Та става. Много време ли отнеме направата на костюмите? Имахте ли някакви проблеми, свързани с тях или с реквизита? Нещо по-интересно покрай изработката им? В момента съм с това леви чорапа и боли весно. Ами, не, като цяло нормално беше организирано всичко да се направят костюмите, като за всеки косплей нямаше много трудности. Лесно беше. И така. Ами, имаш някои пречки, да речем в косата, защото така, се оказа, че черния спрей, който виждате, ето там на тази масичка, няма никъде в България. Тоест, свърши изведнъж за една седмица. Не знам защо. В Пловдив, в София и в Специалната човек. Да. Както за костюма, както каза Радито, беше организирано, успехме на време да се направим костюмите. При мен имаше проблем малко с обувките, но няма значение, не се подава. Чуя. И така, сега да видим Ники какво ще кажа. Ами, какво да ти кажа, аз почти не Не, не. Да. Може да видим този став. Стафът е... Бях знаеш, Това е специална коса. Ти ли си я правил? Да, аз съм се я правил. Добре стана, супер. Да, имаше лек фал с нея, но все пак успяхме да я поправя така на време. Разкажи за съответния фал. Точно последната репетиция. Да, точно последната репетиция. Репетираме... И то как се чува? Ударе и съвсем леко беше Докосната. докосната и изведнъж фъркна. И беше много така кофти ситуацията. На Коледа става чудеса, но не всеки ден Коледа. И не сме християни. Да. И в общи линии, все пак на време успях да направя костюма. Леко ще фръкне ялата. Кое? Ялата ще фръкне. Ще чува. Като окото. Това само Мисля, че ми го извадя, още си го търся. Ти направи като Дейвид Бауи, сложи си стъкъл. В смисъл, не е такъв проблем. Въпросът е, че ще му падне. Добре. И последно да ви питам, планирате ли нещо скоро време нов? Вече награждавам, но ще е хубаво да излезете. Ами, надявам се да успея да довърша Уолтер от Хелсинг. За вече. Аз също не съм планувала. Може би на Аниплей до година. Аз за сега не мисля. Да. Добре, благодаря ви много за мобилите. То педра с името взема награда, знае добър костюм.